Така. С оглед изтеклия вчера в 17 часа срок за регистрация на кандидатски листи в 27 изборен район, може да ви обявим, че в нашия район има официално регистрирани 26 кандидатски листи, т.е. на 26 партии и коалиции, като беше направен един отказ за регистрация на кандидатска листа. 28-та регистрирана партия в ЦИК днес е заличена, тъй като никъде най-вероятно не е представила кандидатски листи. Към момента имаме регистрирани 258 кандидати за народни представители, като пълни листи са на 4 партии и коалиции. Предполагам, че най-интересно за всички е постановения отказ да бъде регистрирана кандидатската листа на коалиция Демократична България Обединение. След трудни дебати в районната избирателна комисия с 13 гласа за и 3 против, РИК Стара Загора взе решение да откаже регистрацията, като мотивите ни са подробно изложени в протокола, който всеки момент ще бъде публикуван от заседанието, както и в решението на районната избирателна комисия. Основни мотиви, които мога да ви ги кажа, са следните. В 16:15 на вчерашния ден беше внесено предложението за кандидатската листа на коалиция Обединена България, Демократична България Обединение, извинявайте, като предложението и пълномощното, с което приносителят на предложението е упълномощен да го представи пред РИК, бяха в хартиен носител, т.е. разпечатка на електронния документ. Незабавно приемащите членове на РИК изискаха документа да бъде представен в електронен вид, защото всички знаем, що е това електронен документ и електронно подписване на такъв. Т.е. ние трябва да получим реално електронния документ, подписан с електронен подпис. Хартиеният носител просто е една разпечатка. Представителя, който внесе документи, беше поканен да завери така представен хартиен носител вярно с оригинала, т.е. да поеме отговорността, че този хартиен носител отговаря реално на електронния документ. Неговият отказ беше с думите, че според него такава не се изисква и не следва да бъде правена. Това е водача на листата Атанас Славов. Моля? Доцент Атанас Славов. Беше помолен в срок до 17-та, не само помолен, да бяха дадени такива указания, устни, които са записани в регистъра, входящия регистър на кандидатските листи, за регистрация на кандидатски листи, до 17 часа, когато изтича срока за регистрация, да ни бъде изпратено на електронната поща самите електронни документи в оригинал, т.е. ние да получим реално в електронна среда тези документи. Заседанието на РИК Стара Загора беше обявено за 17:30, същото започна в 17:30. В 18:02 минути в залата влезе лицето Магдалена Овчарова, което подаде една флаш памет на мен като председател и излезе, каза това е, ето ви електронните документи. Естествено, в този момент няма като как ни да проверим какво съдържа самата флаш памет, която ни беше внесена, но така иначе това става в 18:02 минути, доста след срока за регистрация. На електронната поща на РИК Стара Загора в 17:36 и 17:38 последователно получихме два имейла от лицето Надежда Йорданова, мисля, Надежда Йорданова, в които бяха прикачени двата файла на предложението и на пълномощното, т.е. електронните документи бяха прикачени към писмата. Направихме справка, че това имейл, от който получихме тези документи, реално не са официално регистрираните имейли в ЦИК. Значи, според закона и според регламента, приемащата страна
може да откаже да приеме тези електронни документи, когато те реално не пристигат от лицето автор на електронните документи. При условие, че в ЦИК има регистрирани имейл официални адреси на електронна поща на коалицията, би следвало да получим тези, за да приемем, че това са достоверни документи, електронни, истински и така нататък, те би следвало да пристигнат по тяхната поща. Това е накратко са мотивите. Да, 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 тя има регистрирана в пререгистрацията на самата коалиция в ЦИК. Там се подават официалните имейл адреси на коалицията, на които може да се води кореспонденция. Това е накратко мотивите, с които районната избирателна комисия отказа, защото прие, че нямаме надлежно внесено предложение, т.е. подписано такова предложение. Хартиеният носител би следвало да бъде, че отговаря вярно с оригинала, т.е. внесените, това е разпечатката, и да пристигне на нашата електронна поща електронният документ. В смисъл, че това съответства на реалния документ. Значи той отказа с мотива, че не е необходимо. Да, не е необходимо. Не е необходимо. Да, това бяха точните думи. Не е необходимо. Съответно, указанията, които районна избирателна комисия дава, те са задължителни за изпълнение. И за тези срока за изпълнение на тези указания си е регламентиран законово. Като категорично изтича в 17 часа в последния ден, в който приема документи. Не в 18, в 17 часа изтича. Тоест, каквито и указания да сме им дали към 17 часа, нямаше изпълнение на тези указания. В крайна сметка, районна избирателна комисия е един колективен орган, който като такъв се обедини около това решение. Че за да бъде използван електронен подпис, както е в закон за електронния подпис, двете страни трябва да имат съгласие за това нещо. Или изрично да бъде законово обосновано някъде. В изборния кодекс има на няколко места категорично упоменато, че електронен подпис може да се използва. В никакъв случай това обаче не е фиксирано за приема на документи за регистрация на кандидатски листи. Никъде там. Още повече, че законът за електронния подпис казва също, че за да бъде използван подписа и да бъде той приравнен на другия подпис, собственоръчно поставения, трябва да има съгласие между страните. Никой от тези реквизити не е спазен. И елементарното указание, което дадохме и молбата да заверят поне електронния подпис, беше отказан. И започнаха да постъпват документи 30 минути след срока. Така че категорично колегите с колегите счетохме, че това не отговаря на изискванията на закона. Не сме се върнали в 19 век, но въпреки всичко закона е закон. Напротив, следва да се спазва от всички. Аз мисля, че създаденият прецедент в Стара Загора ще даде повод и на законодателя, и на ЦИК при приемане на решенията за бъдещи избори да предвиди такава форма на подаване на документи. Може да залегне, да, ние живеем в 21 век и това наистина трябва да бъде така. Ние не отричаме, че това е по-леката форма, но когато тя важи за всички. Тоест, това трябва да бъде регламентирано или законово, или да бъде посочено в решението за регистрация на кандидатски листи, което вземат ЦИК, просто да бъде регламентирано, че то може да стане и по този начин. И в този случай, при регистрацията на кандидатската листа в ЦИК, според мен, на партията за участие в изборите в ЦИК, освен списъмен от подписа на представляващите, какъвто се изисква, би следвало да се изиска и това, че лицата ще подписват с електронни подписи, с удостоверението, което е казано, че да, на лицето Хикс е издаден този сертификат за електронен подпис и той се идентифицира с точно този електронен подпис. Вижте, самата Централна избирателна комисия в много по-елементарни случаи изисква собственоръчно поставен подпис, както задължават районна избирателна комисия да си подписва кореспонденцията собственоръчно с подписите на председателя и на секретаря. Не електронния подпис, собственоръчно подписване, с което има изрично решение и за нас това е задължение. Така че не можем в никакъв случай да говорим, че ние се връщаме в 19 век или че Рик Стара Загора отрича електронното подписване на документи. Но електронно подписване на електронни документи. Не визуализация на хартиен носител. Разпечатка някаква от някъде.
която дори не е наясно откъде е разпечатана всъщност. Нали, влизаме, подаваме една флашка, която флашка, ние не знаем това същата флашка ли е от преди един час. Някаква флашка. Нали, един час ли е в крайния срок. Някак си несъстоятелно да се говори. Просто трябва за... да стигнат по електронен път, по имейл. Има си надлежен ред, да. Както каза колегата, има имейл, който е заявен при регистрацията на коалицията, адрес като имейл за кореспонденция, от който имейл могат да бъдат изпратени документи и да, подписани с електронен подпис. Няма пречка. Да, но не някаква разпечатка. Моля. Това ще да кажа, преди около половин час на имейла на РИК Стара Загора постъпи жалба срещу нашето решение, което в момента ни комплектоваме и ще изпратим на ЦИК за произнасяне. Какъв е срокът? ЦИК, кога трябва да се произнесе? Предполагам, че се произнесат незабавно. Аз смятам, че няма да бавят решението, според мен, да. С оглед. Не можем да кажем. Там не можем да кажем какво каквото ще и да е то, каквото и да е решението. Със сигурност би следвало да е мотивирано, защо евентуално, ако го отменят нашето решение, то е незаконосъобразно, или ако го потвърдят, съответно те също да мотивират това. Тоест, това, което очакваме, е едни сериозни мотиви. За да не става повод това в последствие да се използва смисъл от всички участници в изборния процес за различни цели. Значи, представете си какво би се получило, ако другите партии и коалиции в момента кажат, почнат да оспорват, казват защо, ето, веднъж приехте, сега приемете, нали, предстои назначаване на секционни избирателни комисии. Това означава, че някъде трябва да рекоментират ни като районна избирателна комисия, ще ли да може да приемаме предложенията за назначаване, за смяна на членове в секционните избирателни комисии като електронно подписано предложение. Нали? Защото едното влече много неща след себе си. Тоест, каквото и да е решението, то ще бъде решение на ЦИК, но надявам се да бъде много добре мотивирано. Ние и към настоящия момент ние стоим зад нашата позиция, че това, което сме направили, беше единственото правилно решение да го направим. Самия факт, че от 16 присъстващи 14 колеги гласуваха за да бъде отказана регистрация, мисля, че е достатъчно показателно. Никой друг не е внасял това вече. Не. От тук нататък, ако ЦИК отмени вашето решение, чрез съдилищата ще отговорите, няма такава възможност. Има опция от Върховен съд. Във вас, да, решенията на Централна избирателна комисия се обжалват пред Върховен съд. Се оспорват пред районния съд Стара Загора. Или не? Как? Не. Сега пред ЦИК. Върховния административен съд. Да, пред вас. Тези решения са пред вас. Въпросът е как сте регистрирали в страната? Изтекаха, да. Ние също... В тази връзка, то тези твърдения бяха вчера още и пред нашата районна избирателна комисия, поради което си позволихме да се свържем с председателите на няколко районни избирателни комисии, които потвърдиха, че пред тях документите са с собственоръчно поставен подпис на хартиен носител. Включително Пловдив област и Пловдив град. Допълнително. Не, така са пристигнали. Си надлежно собственоръчно. Надлежно собственоръчно. Не, те въобще не са подавани с електронен подпис. Те са си собственоръчно подписани. Значи, по надлежния ред. По надлежния ред. Ние лично няма как да проверим тази информация. Значи, твърденията са от господин Славов, че така са подадени в други. Председателите на комисиите, на тези комисии, няколко казаха, че това не е вярно. Нали, ние не сме разследващ орган. Край на кажеща, всяка комисия си поема отговорността за това какви решения взема и се застават зад мотивите за тези решения. Извън това има ли някакво самостоятелно независимо? Не, в Стара Загора няма. Днеска... Листи с по-малко кандидати или всички с пълни листи? Не, имаме само 4 пълни листи. Само 4? Да. А има ли примерно листи с 1-2? Има, да. Да, има и с...
Знаете ли, това, е, това може да се види на сайта. Решенията са качени и са обявени на сайта. При това много скоро на сайта ще излезе и регистъра с всички кандидати, така че може всеки спокойно да влезе и да ги види. Има ли в крайна случай шанс да България участва в Да не участва? Винаги има такъв шанс. Да. Зависи от Централна избирателна комисия. Да, това е резултат. Кога да чакаме всички кандидати, депутати, че не искат? В смисъл? Предполагам, до вечера регистрира ще го изкараме най-късно утре. Ако не, от самите решения може да ги вземе. Качени са на сайта всички решения. Те ги имаме под формата на решение, иначе в регистъра. Предполагам, че до вечера ще сме готови. Не, аз предполагам. Ще пуснем, да, съобщение кой ще е лицето за контакти с медиите в деня на изборите. Да, да, да. Ще дадем. Да. Кой е този?